Днес ще ви покажа 10 лайфхаков, с които Minecraft лайфхакове, които може да ви помогнат и да ви се направите хубави неща. Номер 1. Как да се направим диско топка? Това е доста лесно. Ето, готово. Лесно и практично. Нали, когато сте се направили самото място. Номер 2. Как да си направим реалистично уръдие? Нека да започваме. Ето, тези материали ви трябват. Да. Трябват ви всъщност ето такива polish от blackstone, не слабове, а блокове, но просто аз не ги намирам, така че ще ги използвам. Да се знаете. Така. Сега чупим това. Сега слагате това тук. Ау. Това така. Опа, тук отгоре. Тези слагаме така. Им да, точно така е. Е, това е якото уръдие. Номер 3. Двойно легло. Може да си изберете само да кажа син килим. Какъвто килим искате всъщност, но аз избрах синичък. Така, слагате. Правите се просто, нали, къщичка и правите. Опа. Така. Така. Всъщност. Така. Това го мащате. Сега слагате това дърво. Всъщност бяха две. Така. Правите така. Правите това. Нали казвам, че може да се ги направите и на сървърво. Опа. Ало, защо? Всъщност това не ми се получава, защото аз съм на 1.17, а то видеото, което гледах, е на 1.19 и тогава мога да се слага на трапдор и самия блок нещо. И затова не може, но може да се сложите така, както е сега. Слагате леглото отгоре и след това долу синьо килимче до другото легло и сте готови. Аз го направих дървото това, обеленото двойно. Иначе да, да си знаете. Но... Ам...
Да. Не знам, що не става между другото. Явно, защото не съм на 1,19, но да, добре, точно сега така. ще го удължа. Не знам защо не може да се сложи на трендбор, сигурно е чудо аз. На 2017, а в май 5.19 ставаше само тези неща. Да. Това може да се сложи примерно в Келимче. Сте на 2.19. И да, това е самото легло. Номер 3. Лука на дърво. Доста е лесна и хубаво за правене. О, лисичка! Така, дървото трябва да ви е... Ето така. Е така трябва да ви е по принцип. Но моето дърво не се да спавна, така че... Да. Е, лисичката там се спинка. И сега. Това го мащаме. Рото трябва да не е така и то се продължава нататък. Но това за нас не е важно за сега. В тази версия не стават тези неща, брат. Стига де! Защо не стават? Тогава ще го направим с лут. Така. С слабове дали ще стане? Не, не искам да удрям лиси, писи, киси, лиси. А, така може. И така може да се направите, така че не е голям, голям, голям проблем. Така сега правим така. Може и без трапдорове става и така с слабове, така че да. Номер 4. Как да си направим стар телевизор? Там имаш пилиджери, но както и да е. Нали си правите стена? Ето тези ще са ви материалите. Правите така. Нали това е за вкъщи, ако искате да си го направите, нали? Пит. Не бе, брат. А да.
В началото май казах 10, ама те ще са 5, защото това видео може да снимем няколко такива, но за да не е толкова дълго, за това го правя по-малко. Така. Последното и пето нещо е къщичка за котенца. Само заправя да се взема това. Май го направих твърде високо. Малко декорация. Кота за домашен любимец. В другото видео пишете дали искате да видите за кучешка къщичка. И да, мисля, че тук е това видео. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да се абонирате, да лайкнем това видео. И да, това е котито. Това е стария телевизор. Онова там е луката. За точно каменното е самата лего. И зад него е оръдието и... тази топка, как се нарича? Диджейската топка. Аз всъщност направих 6 неща, но онова го броим като все едно като бонус, защото това е по-маничко и е по-лесно. Това беше отведено, надявам се. Всъщност, котишката къщичка е бонуса. Е, къщичка... За точно каменното е самата. Аз всъщност направих 6 неща, но... Това беше отведено, надявам се ви харесало. Лайк, сабскрайб и до следващия път. Чао!